И така, Атанас Зафиров от БСП вече е на пряката ни линия. Здравейте, господин Зафиров. Здравейте. Дайте да обобщим в началото на нашия разговор как ще действа от тук нататък вашата парламентарна група. Ще ви виждаме ли в залата? Ще ви виждаме ли да гласувате закони, каквато е работата ви? Или няма да влизате в зала и няма да гласувате закони? Разбира се, че ще гласуваме закони. Това е основната дейност на Народното събрание, народните представители. Изпълняваме нашата заявка, че ще се включим в гласуването за бюджетите, за Конституцията, така че да бъде чут гласа на реалната, истинската опозиция, а не на псевдоопозицията, която вчера наистина сътвори един от съвместно, разбира се, с управляващите, един от най-срамните дни в историята на българския парламентаризъм. Нищо не беше постигнато с това. Както виждате, мнозинството си прие всички закони, в това число и с грубо нарушаване на правилника. И за кое грубо нарушаване на правилника? Рейтинга на парламента да се срени допълнително. Аз не съм сигурен вече дали не е и под нулата след вчерашния ден. Рейтинга на парламента от край време е много нисък. След вчера аз също тук мога да се присъединя към вашето мнение. Прогнозата ми е, че ще е още по-нисък, но това е решение на всички хора, не на мен. Само да потвърдя нашето становище, което изразихме вчера, че БСП, сериозна, отговорна парламентарна сила, няма да участва в подобни циркове и подобни мазни, пихливански борби по никакъв начин, защото те обиждат българските граждани и рушат, пак казвам, напълно вече доверието в парламентаризма. Псевдоопозиция, казвате. Кои конкретно партии наричате псевдоопозиция? Всъщност опозиционните партии в момента в 49-я парламент сте вие от БСП, Има такъв народ и Възраждане. Кои наричате псевдоопозиция Това, което сътвориха вчера от Възраждане, е псевдоопозиционна дейност, защото на практика налива вода в мелницата на управляващите. Те вчера си позволиха по един груб начин от управляващите сглобка да нарушат правилника на Народното събрание и въпреки гръмките заявки на Възраждане, както виждате, това се случи и мина, но начина по който тръгна пленарния ден, начина по който се подходи в тази ситуация, позволи управляващите да си приемат всички закони, даже без дебат. И ако ние от БСП не се бяхме върнали за най-важния закон, държавния бюджет, най-вероятно и той щеше да бъде претупан по бързата процедура, без дебати, без изказвания и без да се чуят нашите алтернативни предложения, които касаят живота на стотици хиляди милиони български граждани. Само да отбележа нещо, че всъщност проблема не е в случая в мнозинството, което си гласува, цитирам вас, законите, а проблема е, че опозицията очевидно смята за по-важно да прави тези, изпълнения в пленарната зала. Не сте права, има проблеми в мнозинството. Не беше чут гласа на разума, когато ние от БСП за България предложихме половин час почивка, за да се успокоят страстите и да влезем в някакъв нормален ритъм на работа. Това не беше отказано в абсолютно нарушение на правилника на Народното събрание, което е с ранката закон. За първи път, поне аз нямам спомен от всичките години в парламента да бъде отказана такава почивка. Чакайте без малко, всякакви аргументи. Те се гласуват тия неща от депутатите. Когато се направи нагледно предложение... Предложение за почивка не се гласува. Предложение от парламентарна група се дава веднага и трябва да бъде минимум 15 минути. Това е по правилник, който има ранг на закон. Това беше нарушено грубо, както и начина, по който бяха допуснати изказвания от място, което също е едно грубо нарушение на закона. Чакайте, господин Зафиров. Вие допреди малко казахте, че има опозиция, която е... Че вчера управляващите, заради безотговорното поведение на колегите от Възраждане, на бърза ръка си вкараха законопроекти, гласуваха си ги в един ден на две четения, обединиха законопроекти в един, направиха сумати порази, които, както виждате, ще носят отражение дълги години. Кой е виновен обаче, господин Зафиров? Особено тези, които бяха прети в областта на енергетиката. Поради каква причина се говореше от място с микрофон? Поради каква причина не можеше да се пристъпи до парламентарната трибуна? Поради каква причина, въпреки всичко, по този начин се гласува и бюджета, защото и дните до края на годината изтичат? В случая не трябва ли да се замисли опозицията, вашите колеги също очевидно? Вие се замисляте в посоката на това, че подобни изпълнения в пленарната зала не
водят до нищо продуктивно, ефективно, но в случая прехвърляте цялата отговорност към мнозинството. А дали вчера проблема беше в мнозинството, в конкретния ден, с всичко това, което видяхме? Пак казвам, те са като скачени съдове. Поведението на едните налива вода в мелницата на другите, важи и за управляващите, които пък по този начин или поне си мислят от Възраждане, че ще се вдигне тяхния рейтинг, защото тяхният лидер вчера, включително в интервю по Българското национално радио, започна да налага едни доста опасни, бих казал, тези с етнически елементи, етнически заигравки, които могат да дадат много тежко отражение. Направи ми впечатление това още в изказването в кулоарите на лидера на Възраждане. Има ли основания обаче за тревога? Има ли основания според вас да се говори на такава тема? Това е много опасна риторика и тя през годините не е довела до нищо добро. В някаква степен обаче подобен тип говорене е провокирано от поведението на управляващите, защото те налагат един абсолютно безпардонен, авторитарен стил на водене не само на парламента, но и на държавата. Всъщност ние някакси започваме да се превръщаме от една полуавторитарна държава, каквато бяхме в управлението на ГЕРБ всичките тези години, в една парламентарна диктатура, в която парламента пък, сега като обратен ход на махалото, започва да изема всички функции, в това число и на изпълнителната власт, и управляващото мнозинство започва да диктува начини, правила на поведение, дори и в ресори, които не би трябвало да бъдат отговорност на парламента. Свидетели сме на това и го виждаме ежедневно. Тази теза я чувам през последните седмица и половина-две. И да ви кажа, малко си противоречи и винаги задавам въпроса дали не го и задавах на вас вече веднъж, защото сравнително скоро си говорихме с вас пак от кулоарите. И понеже вие обвинявате управляващото мнозинство, че диктува политиките на парламента, че взима решения, ама нали за това е мнозинство, нали за това трябва мнозинство, за да се гласува или отхвърля едно предложение. Това автоматично, по каква линия, с какъв аргумент според вас това мнозинство трябва да носи отговорност? Крайна сметка, такъв е механизма на парламентаризма. Мнозинство, което да взима решения или да отхвърля предложения. Съгласен съм, но не в нарушение на законите, част от които самото това мнозинство е гласувало, като примерно правилника за работа на Народното събрание. Гласа на опозицията не бива да бъде заглушаван, напротив, трябва да бъде насърчаван, защото това е гласа на една голяма част от българското общество. Както и не бива да се приемат закони на коляно, претупано, набързо, само в името на постигане на някакви краткосрочни политически цели от страна на управляващите партии, защото по този начин наистина грубо се изкривяват правилата на парламентарната демокрация. И тук за пример мога да дам както и двата бюджета, които бяха приети вчера без всякакъв дебат, с видимо слабости вътре в тях, така и стартиращата днес процедура по приемане на Конституцията, която видимо и явно и въпреки всичко ще бъде приета на инат, въпреки много сериозния отзвук в обществото, въпреки това, че много гласове се чуха, че не бива да се бърза за един такъв изключително важен основополагащ и държавополагащ документ, какъвто е българската конституция. Вие ще гласувате против, да предполагам, от това, разбира което чувам. Разбира се, че ще бъдем против. Добре, господин Зафиров. Ясно. Да. Колеги, пуснете на сплит да гледаме и картина от пленарната зала. Пуснахме преди мъничко за нашите зрители картина на живо от пленарната зала. Все още депутатите се събират. Разбрах от вас, че БСП ще влезе в залата, ще гласувате закони и ще си вършите работата. И ще извадим наяви всички недомислици, които са на път да бъдат приети в българската конституция. Какво? Те са две. Да. Две са основните. Първото е, че ние на практика се отказваме от своя национален суверенитет с въвеждането на възможността двойно гражданство да имат народни представители. Съгласно други текстове, това ще могат да бъдат и министри, както стана ясно. Да, това е една от темите, по които се водят дискусии. Това е една изключително спорна теза и аз поне лично ние общувахме с широк кръг и конституционалисти, експерти,
политици, настоящи, бивши, това число от Великото народно събрание, аз не чух нито една положителна оценка за това действие. И второто, втората слабост е този опит да бъде овладяна съдебната власт и по-скоро прокурорската власт чрез въвеждането на института на политическия комисар, защото тези 6 човека, които ще се избират в прокурорския съвет, когато той бъде разделен от Народното събрание, те на практика ще са 7 с главния прокурор, които ще бъдат от квотата на Народното събрание, но не могат да бъдат действащи прокурори и следователи. Това ще бъдат изключително и само политически комисари, които ще налагат волята на управляващото мнозинство. Ми, дано да не е така, нали? Уж всички тези промени се правят с идеята за независима правосъдна система. Напротив, те се правят с идеята за зависима правосъдна система. Ще отправя този въпрос и към господин Пандов от Продължаваме промяната Демократична България. Буквално след секунди и само на финала ми кажете господин Зафиров в кулуарите, там където всъщност журналисти не са допуснати, но това е една друга тема, за която в момента нямаме време. В кулуарите какво чувате от вашите колеги от Възраждане днес? Как ще заработи парламента? Ще бъде ли блокирана отново парламентарната трибуна? Кратък отговор и финал. Нямам представа. Единствено чух заявката на ИТН, че може би ще опитат същия подход. Пак казах, не е това начинът да гласа на опозицията да стига до българското общество. Благодаря ви, господин Зафиров, за този разговор. Благодаря ви, успешен работен ден и светли празници, ако не се видим с вас преди коледните и новогодишни дни.